Русия атакува Украйна с 70 ракети и над 600 дрона в деня, когато Киев официално започва преговорния процес за присъединяване към Европейския съюз. При ударите са нанесени щети и на църква в Киево-Печорската лавра. Църковно-историческият комплекс е под закрилата на ЮНЕСКО. Нанесени са поражения на основния храм – Успенския събор, построен още през 11 век. Путин демонстрира на целия свят, че не го е грижа за универсалните човешки ценности или за свещените места. До сега Русия е повредила близо 1700 обекта на нашето културно наследство, някои от които са напълно унищожени. Москва опровергава обвиненията, че лаврата е била сред целите. Според говорители на Външното министерство, щетите са причинени от противовъздушна ракета от система Patriot. Заради руската агресия, която вече надмина и Първата световна война по продължителност, Европейския съюз днес за пореден път разшири санкциите срещу Москва. Отново у нас ДПС от днес е с нов състав на Централното си оперативно бюро.